официално името ви се спряга като следващият министър-председател? Виждате ли се в тази роля? Ами, никой не ми е направил това предложение, така че чета го и аз по Фейсбук. Аз реално имам много успешен бизнес, мой си. Беше наистина много удовлетворяващо последните 9 седмици да видя, че можем да направим промяна за страната. Бих го продължил като следваща стъпка пак, но... Малко слагаме условия, които не знам дали политическите партии биха се съгласили да ги приемат, защото част от условията е да сме абсолютно свободни и да правим само правилните стратегии, никой да не ни дига телефона и да ни казва какво да правим. Това ни е част от условията да останем, защото иначе няма смисъл.